Аз не знам, това е нехуманно, това аз не знам дали е легално, какво има в тези неща? В акаунта ни с Ерика, която в момента за жалост не е тук, защото повръща, пробвахме тези невероятни напитки. Показвам. Не пито кой знае колко. По глътка. Максимум 2-3. But it's not funny. Максимум 10 минути след това видео, след изпълнението на това видео, Ерика тича до тоалетна. Аз се подигравах. Много забавно. 2 минути след това и аз тичах до тоалетна. И разбира се, може да е абсолютно съвпадение, че точно 10 минути след като и двете сме пили едно и също нещо, нали, ни се повръща и то се вдига и се връща и то прави уджу, като лава. То затова е лава, защото изригва. Като вулкан! Чудихме се откъде идва това лава, защото лавата като от вулкана е такова. Не е консистенцията, не е цветовете. Ти си! Потребителите са. Какво има в тези неща? Какво има? Защо се дават на деца? Аз ли нещо съм некомпетентна? Тя ли е некомпетентна? Организмите ли? Какво се случва? И в коментарите на това видео хората пишат, че те са повръщали. Защо никой не говори за това? И моля да не се бърка. Това не е заяждане с хората, които са го измислили. Това е чисто what the fuck ситуация. Смисъл, що годе развит, завършен организъм не възприема тези напитки, децата как ги възприемат? Това се предлага на деца, бе! На деца! Ако има някой, който... В смисъл, кажете, бе, хора, кажете, ако някой още е повръщал или му е стало зле от тази простотия, някой да каже по дяволите. Да, в смисъл, ако повръщате, моля ви, кажете, да говорете, защото this is not normal, това се предлага в момента навсякъде, в Мистер Пица се предлага, в драма се предлага. Ние ли нещо не сме наред? Хората, които това са повръщали, нещо не са наред? Какво се случва? Ще ви съдя? Тем подобни неща. За цветовете, това не са нормални цветове, това. Ти виждала ли си нещо такова, което е нормално да се пие? Степчетата имаха такива цветове. Аз си боядисвах косата с степчета. Той е за външна употреба, не за вътрешна. It's not funny! It's not funny! Казвам, моля да не се разбира грешно, това абсолютно не е нападка към хората, които са измислили Лава Беар, които са се сетили за тази гениална идея да продават неонови напитки за деца. Проблемът ми е, че от 3 глътки аз ви връщам тази схема. Разбирате ли защо това е проблем за мен? И защо аз съм ядосана, че сега си прецаках вечерта, защото трябва да наблюдаваме... Тоалетната вече е взета отново, честито... Тук не говорим за инфлуенсъри, тук говорим за стомахчета, в чието тези нещица отиват и после излизат от вулкана. $10 дадох, за да повръщам. Тя Ерика да е сет аз. Какъв е химичният състав на тия неща? Кое нещо кара вулкана да изригне? Виж маркировката под гърлото на бутилката. То и аз съм си мълна. Коя мозъчна клетка, коя половинка, частичка от мозъчната клетка си казвам, това изглежда малко по-токсично от токсичните отпадъци. Я да го пробвам! Това беше среднощното ми включване. Благодаря за вниманието. Положението е зле. Няколко майки ми писаха и ме помолиха да направя видео, в което аз не крещя, за да може да бъде адекватно показано на децата им, за да са наясни те с това какво се съдържа, какво се случва с Лава Беар. Така че заповядайте, в това видео ще се опитам да бъда възможно най-издържана, без да крещя ненужно. Това са малко от многото коментари в предишното видео, в което хора споделят, че те са били болни, повръщали са, имали са странични ефекти от напитките Лава Беар. Ако трябва, спрете видеото на пауза, прочетете си ги, вижте си ги така. Разбирам, че това са любимите ви хора, вашите идоли, вашите инфлуенсъри и така нататък. Но вие сте по-важни и ако това вие да помогнете, спонсорирате вашия инфлуенсър по избор, означава да си навредите на здравето по какъвто и да е начин, може би не си струва. Разбира се, има и коментари, които казват, че просто не им е харесало, но не са повръщали. И им е харесало и не са повръщали, което е чудесно, защото ако всички повръщахме след употребата на тази напитка, тя нямаше да бъде напитка, а разхлабително или там нещо от сорта. В момента уж се водило разследване, не знам доколко мога да вярвам на това. Следователно, в понеделник ето тези нещица ще бъдат пратени до лаборатория от моя милост и Ерика, за да могат да бъдат изследвани какво всъщност има вътре, какво правят. И в случай, че има нещо нередно, ще кажем. И евентуално ще ги съдим. Но ще...
Ако има бюджета, да. Безопасна и здравословна форма. Това е един от моите други проблеми, защото нямаха да кажа, че нещо е здравословно и да причинява повръщане не само при нас, а и при много други хора. Следователно, болки в корема и тем подобни нещица. АВБР осигуряват на тялото важна част от дневният прием на витамини и минерали, които са необходими за през целия ден. Абсолютен булшит. Преминем към съставките. Всяка съставка, означавайки всяка една съставка в напитките в АВБР, са специално подбрани, за да ви помагат да се чувстват енергични, бла-бла-бла-бла. Така, естрагумата като цяло, каквото видях в Google и прочетох от ресърча на Ерика, означава, че вие, ако имате алергии към акациеви дърва, ще получите в съотношение, евентуално алергична реакция. В сайта също така пише, че това е направено от приятели за приятели. Аз не съм професионалист, но по мои разбирания ние не натравяме приятелите си. Тези напитки биват продавани в нормални магазини, ние го взехме от магазина на ъгъла, продават се в Била, в Мистер Пиза се предлага също така и в магазини за играчки. Безопасни ли са съставките? Безопасна и здравословна. Ще се върнем към това след малко, нека продължим с следващия въпрос. Подходяща ли за деца? Абсолютно да, не само подходяща, а и промотирана, таргетирана към именно детската аудитория на дадените хора, които са измислили тези напитки. Както се казва, това не е хейт, но един много важен въпрос от моя страна е защо на акаунта в TikTok, на АВБР, се фокусирате върху това да промотирате тези напитки чрез игри, забавни скетчове, яда. Вместо да отговорите на какво има вътре. Как сте решили да направите тези неща? Защо са здравословни? Не бе, той имаше видео как отиват в фабриката, ама само как се вкарват в бутилките и как се слагат клепенките на бутилките, ама как всъщност, какво съдържа, то нали... Да. Съответно, без никаква лична нападка към хората, които са го измислили, разбирам. Бизнес идея, чудесно, мечта, живейте си я. Но, за да живеем нашите мечти, идеята е да помагаме и да не вредим. Което се разминава с вашия план. Здравейте! Аз само да кажа, че по принцип... Искаш да седнеш? Да, може. Наистина, съвсем сериозно, ние може да се смеем на тези видеа и така нататък, просто защото за нас е абсурдно, но самата идея, че сме пили толкова и че ни е станало лошо, гадени се, повръщаме и така нататък. И не сме само ние, а и много други хора. Да, има група от хора, на които нищо не им се е случило, което е чудесно. Това е идеята. Идеята е да не се случва нищо, да. Но това... Факт е, че на друга група, да се промотира на деца, главно на деца, и да е с такъв дизайн за деца, днешно време малко повече трябва да се фокусираме върху правилното хранене, в правилното консумиране на всякакви напитки. И смятам, че е по-добре, децата нека си пият естествените витамини, нека си пият естествените сокчета. That's not good. No for you. И не е окей да се казва, че е здравословно. В смисъл ти... Кое го прави здравословно? Това, че сте добавили витамини и минерали. То има и витамини... Мисля, тук това нещо съдържа Б-комплекс. Б-комплекс, да. Витамин B12, витамин B6, витамин B2, витамин B1. Същите тези неща ги има във всеки един монстър и в всеки един Red Bull. Това означава ли, че са здравословни? Не. Това означава ли, че децата трябва да ги консумират? Не. That's it. Завършики ви обобщение това видео да, има шанс да не се случи нищо, има шанс да повърнете. Аз лично не бих взела този риск, знаейки тази информация. И също така, моля ви, не дейте да вярвате на абсолютно всичко в интернет. В TikTok инфлуенсърите, като цяло, рекламиращи неща, го правят или защото са получили даден артикул безплатно, или защото са помолени, или защото им се плаща, или защото те сами са измислили някакъв бранд. И ако може АВБР да отговори на какво точно в състава провокира обратната реакция на вулканоизригването от хората, моля, кажете. Ето, пак включих шега, защото не се сдържах. Извинявам се. Край. Йо, какво става, приятели? Определено с Денката не очаквахме да направим това видео на бъдни вечер. Но, вероятно, повечето от вас са видяли това видео. Аз не знам, това е нехуманно, това аз не знам дали е легално. Какво има в тези неща? Или това видео. Какво има вътре? Ще ви съдя до дупка, ще ви съдя. Какво е това, бе? Или някой от тия видеа. Not legal, not humane, not... Това, което е вътре, те кара да повърнеш.
В което тези две момичета хвърлят така доста сериозни обвинения върху Лава Беар, върху бранда ни. Това не са нормални цветове. Това изглежда малко по-токсично от токсичните отпадъци. Днес искахме просто в това видео да изясним някои неща, да ви обясним така малко по-сериозно за напитките и за цялостната им консистенция. Явно доста от вас първо не са разбрали какво има в тях или не са се позаинтересували, или дори не са прочели етикета. Първото, което аз искам да кажа, че наистина не отправяме абсолютно никакъв хейт към тези момичета, към създалата си ситуация. Искаме да обърнем внимание на най-често срещаните коментари, които се отнасят към напитките Лава Беар. Първият коментар, който е най-често срещан, е дали в напитките има захар. Както е написано и на самият етикет с Zero Sugar, което означава 0 захар. В Лава Беар напитките няма абсолютно никаква захар. Тук идва един много важен въпрос, който всички от вас задават. Как напитката е сладка и няма захар? Захарта, приятели, не е единствения подслоител на този свят. Лава Беар няма захар, но има сукралоза. Много по-добър вариант от захарта. Има подслоител, но той не е захар. Дали в напитките има кофеин? Напитките не съдържат кофеин. Написано на всеки един етикет. Caffeine free. Това не означава, че има безплатен кофеин. Това означава, че не съдържа кофеин. С други думи, приятели, Лава Беар не са енергийни напитки. И от тук идва следващият въпрос, който е защо като казваме, че няма кофеин, тук пише енергийна стойност. Енергийна стойност, това се има предвид килокалориите. Килокалориите има във всяка една храна и всяка една напитка, която консумирате без вода. Всичките съставки, пак казвам, са описани на етикет. Може да видите, това не е Менделеевата таблица, а всички витамини и минерали, които се съдържат в напитката. Калци, магнези, витамини B12, B6, B2 и B1. От изключителна важност за правилното функциониране на нашето тяло. Другото, което много от вас казвате, че половината неща, които ги пише, това не е вярно. Лава Беар осигуряват на тялото важна част от дневният прием на витамини и минерали, които са необходими за през целия ден. Абсолютен булшит. Хора, каквото го пише тук отзад, го има в напитката. Не е законно да си напишеш, не може да си напишеш просто каквото си искаш и да го няма в напитката. Сега разбрахме, че Лава Беар няма захар и няма кофеин. И не е енергийна напитка. А сега идва тук един, буквално може би най-големия проблем с съставките на напитката. И то е, че има ли гума в напитките Лава Беар? Което просто е абсурдно. Не става въпрос за гума на молив или пък за гума на кола. Става въпрос за естер гума. Или гума арабика. Гума арабика и естер гума са стабилизатори. Естер гумата се произвежда от борова смола, а пък гума арабика от акациева. Това са абсолютно натурални съставки, които Европейския съюз е одобрил за използване в хранителната индустрия. Това не е нещо, от което да се притеснявате под абсолютно никаква форма. Най-накрая разбрахме каква е тази гума, която фигурира в напитките. И ако може Лава Беар да отговори на какво точно в състава. Сега, тъй като вече ви обяснихме за съставките на напитките, ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите, обаче ви уверяваме, че напитките няма абсолютно нищо, което да ви накара да повръщате. Нали ни се повръща и то се вдига и се връща и то прави уджу. Лично ние с Дени всеки пием по 3 такива, виждали се и във видеа как ги пиеме, уверяваме ви, не сме повръщали. Със създаването на напитката за нас най-важното, както би трябвало да е за всеки един човек, е именно здравето. Ние сме минали през стотици тестове. Това е рецепта, която е разработена изцяло, за да е подходяща както за деца, така и за възрастни. Това се предлага на деца, бе! На деца! Всички от вас пишат, ама как тази напитка, нали, не е вредна, когато има неонов цвят, цвета на дъгата. За цветовете, това не са нормални цветове, това ти виждал ли си нещо такова, което е нормално да се пие? Всички осветители, приятели, които използваме в Лава Беар, в напитките ни, са напълно подходящи за деца. Одобрени са от Европейския съюз и са одобрени всички да използваме, както ви казах, отново в хранителната индустрия. И ви го казвам това, защото има една специална графа с отделни осветители, които изобщо не са окей за децата, влияят на паметта им и така нататък. Тук няма такива отсветители в Лава Беар. Масово отсветителите в Лава Беар са натурални, което е просто още им бонус. Няма проблем, абсолютно окей са, нищо няма ви стана от тях. Виждате в супермаркетите и други напитки, които са с такъв подобен цвят. Повечето спортни напитки, които са, нали, здравословни, с витамини и така нататък, също имат отсветители, са цветни. Преди тези видеа, нали, създадени от момичетата, не сме получавали подобен коментар, че напитките са предизвиквали някакъв вид реакция в организма на хората. Защо никой не говори за това? Ние ги пиеме в
доста промишлени Ежедневието ни, количества, да. бих казал. Хората около нас ги пият в промишлени количества. Нека да направим тук едно голямо но. Истината е, че трябва да се прави разграничение между кое не ти допада като вкус и кое наистина би ти навредило на здравето в тази ситуация. Има огромна разлика да кажеш, и този вкус не ми харесва, направо ще повърна от него, защото не ми харесва, и тотално различно е да го отпиш и наистина да повърнеш от него. До сега не сме имали нито едно оплакване, като кажа нито едно, стоя за тази дума, защото не сме имали абсолютно нито едно оплакване от дете, от родител, постоянно ги пиеме тия напитки. Оплакване за повръщане, за гадене. Примерно, един от моите най-добри приятели не понася канела. Така че това е силно индивидуално. Ако един вкус не ти харесва, нали, можеш да пробваш друг. Не можеш да кажеш тотално недоказано, че заболяваме корема, пили си, изповръщах или какво си, и това от лава бера. След 5-10 минути така дайджестване малко, да влезе в системата, да бъде приета, тя беше и отхвърлена. Бяха изпратени обвинения, че има постъпили деца в медицински учреждения. Искам да ви кажа, че ако това е истинска ситуация, повярвайте ми, нито един родител не би го спестил, нито на нас, нито на цялата компания, понеже да, ние сме лицата, които споделяме информацията, но това е един огромен екип от лабораториите, в които се произвеждат вкусовете, до всяка една производителна единица, до дистрибуторите, до точката, от която вие реално може да ги закупите. Също така искам да ви кажем, че щом тези напитки са на пазара, те са минали всички нужни проверки, сертифицирани са и са годни за употреба. И точно за това и на пазара в крайна сметка. Тези две момичета бяха казали, че едва ли не една от причините, поради която са повръщали, нали? Била, че се едно към тази естер гума, към акациевата смола, ако имаш алергии, може да ти се догади и така нататък. Ако някой знае, че има алергия към някоя от съставките в напитката, не съм сигурен, че напитката е виновна. Ако аз имам алергия към фастъци, просто няма да ям фастъци. Най-важното е всеки човек да прави информирани решения за себе си. Когато имаш алергия, това вече е един личен ангажимент, който ти трябва да следиш. Обвинения, които са отправени реално до този момент, са безпочвени. Няма никакви доказателства. Момичетата обаче явно искат да вземат така доста сериозни мерки. Ще ви съдя до дупка, ще ви съдя. Казаха, че искат и да ни съдят, искат да пуснат изследвания в лабораторията. В понеделник ето тези нещица ще бъдат пратени до лаборатория от моя милост и Ерика, за да могат да бъдат изследвани какво всъщност има вътре, какво правят и евентуално ще ги съдим. Ние нямаме абсолютно никакъв проблем да пуснем изследване и да ви покажем какво има на изследването в лабораторията. Обаче важното, което искам да знаете е, че тези бутилки, които бяха в момичета, вече са отворени. Тези бутилки вече са били отворени. Другото, което е в момента, не може да се дадат абсолютно никакви материали за лаборатория, защото са почивни дни, празници са. Ние нямаме нищо против да ви докажем, че няма нищо лошо в напитките ни. Бяха отправени наистина много тежки обвинения. Ще се наложим ние в защита да предприемем също някакви мерки. А това е хранителен продукт, което означава, че тук е засегнато най-ценното — човешкото здраве. Ще направим всичко, което зависи от нас. Свързахме се с момичето веднага, когато видяхме видеото. Поискахме номера на партидата, поискахме датата на производство. Ще направим ние самите допълнителни тестове, допълнителни лабораторни изследвания и в крайна сметка, дали по легален път, ще се стигне до разрешение на тази ситуация, която, разбира се, ще споделим с вас. В напитките няма абсолютно нищо, което да ви влияе да повръщате. Да, сега ще ги отворя пред вас. Както момичетата ще пробвам от трите. Че сме пили толкова и че ни е станало лошо, гадени се. Е така глътка, ако изпиеш да си повръщаш, защото това е просто абсурдно, но вие си правите изводите. Човешкото здраве не е тренд. Искам да се набие в главата на всички. Човешкото здраве на първо място. Не се прави това нещо за гледания. Не пишеш такива коментари за внимание. Човек не трябва да се шегува със собственото си здраве. Не искаме да насочим абсолютно никакъв хейт към тези момичета. Казваме, че ще приемеме и сме приели ситуацията с огромна сериозност и ние не крием нищо. Каквото е написано на етикета, това съдържа бутилката. В крайна сметка ви пожелаваме весели празници. Надяваме се изкарате една страхотна Коледа, една страхотна Нова година, да забавлявате, да си прекарате заедно с семейството. Аз сега ще ви кажа много на здраве. Да, ще взема двата. Жив съм, както виждате, няма от какво се притеснявате. Благодарим ви отново и се надяваме да сме отговорили на всичките ви въпроси и чао! Ние не искахме да качваме това видео на бъдни вечер, но ето ни на. Относно сериозните обвинения, които направихме срещу Лава Беар. В видеото на Лава Беар има малък отказ, където аз чета ето това нещо и казвам, че важна част от дневния прием на витамини и минерали, съдържащи се в
бутилката е булшит. Аз никъде не споменавам, нито опровергавам, че има съставките, които има, нито казвам, че няма витамини и минерали, но казвам, че това не е дневния прием. Дневен прием за витамини и минерали за деца от 9 до 13 годишна възраст. B3 12 мг, на Лавабер има 4.8. Магнези трябва да са 240 мг, в Лавабер има 56.3 мг. Калци 1300 мг, в Лавабер има 120. Кое не е булшит? И да, напълно съм съгласна. Има разлика това да не ти харесва нещо и да кажеш още повърна и това да повърнеш. За това се стояха тези видеа. В нашето първо видео, в което всъщност пробваме и трите И оттам тръгна всичко. Да, оттам тръгна всичко. Последния вкус казваме, че ни харесва и аз самата казвам, че бих изпила цялата бутилка. Така че не е до това дали ми харесва или не. Първите два, да, не ми харесваха. Мариана, в този случай ти е харесало и то после си повърна. Да. Мисля, за какво ми е да казвам, да, харесвам го и след това, знаеш ли какво? Дай да повърнем. Дай да повърнем от това. Но не, това не е истина. Относно някои коментари и изказвания на някои хора, че ние го правим за слава, за пари, защото завиждаме, нямаме файда от тази работа. Нямаме конкурентен продукт, нямаме фирма, не сме инфлуенсъри, да, качваме видеа за забава, но ние от това пари не печелим. Файда от това да избухнеш за 3 дни, защото си решил да повърнеш, понеже ти било много скучно, няма. Логиката в това не съществува. Видеото се състоя от факта, че пробвахме Лавабер, защото гледахме драма и че повърнахме. Не е обвинение. Истината е. Такава глутка да изпиеш и да повърнеш, това е абсурдно. Вие си правете изводите. И няма как това да го кажеш. Да, някъде по-напред във видеото няма как да казвате такива неща. Защо? Защото, както вие споменахте, това е инфлуенсърски продукт. И заради това няма как това да се случва. Има как, за жалост, и е факт, не са обвинения, споделихме мнение, споделихме опит. Това, че хора в коментарите, да, казаха, че техните деца са били в болници, че те са повръщали, така нататък. Тези много жестоки обвинения, нали, свързани с болница, не идват от нас, а от коментарите. Така че, ако имате проблем с тези сериозни обвинения, нали, обръщайте се към коментарите, а не към нас. Ние единственото нещо, което казахме, е, че отпихме, повърнахме. That's it. И се лигавих през доста голяма част от видеята, които вие много умело въведохте. Този ред на мисли, защо вие за сериозни обвинения се уповавате на моменти от видеята, в които аз се лигавя и тя се смее? Казвайки, че ще ви съдим. Да, като повърна и съм бясна на някой продукт, ще кажа, че ще ви съдя. На следващото видео малко го изрязахте, но след като кажа ще ги съдя, тя се изкашля, на което аз шеговито казвам, ако имаме бюджета де. Значи нямаме бюджета, ще набедни на кучета. Но как? Сериозно видео, в момента не се извинявам. Да, възнамеряваме да го пратим в лаборатория. Да, почивни са. Когато излязат резултати, защото то ще бъде пратено, ще ги покажем. Ще пратим специално, ще вземем чисто нови бутилки, за да може да имаме сравнение. Не разбирам защо резултатите, след като се отвори напитките, няма да са валидни. Не планираме да ви саботираме, да слагаме каквото и да е било, както беше намекнато в видео от Nexon. Че ние това ще направим, защото си нямаме друга работа. Така. Относно това не е хейт. Не ни е проблем да получаваме хейт. Не сме лъгали, не сме направили нищо грешно по моите разбирания и по легалните също. Но казвайки това не е хейт и да вмяташ, че това е абсурдно, че ние лъжем, че ние ще фалшифицираме лабораторните изследвания, не е обективно, макар че колкото да бъдем честни, няма как да си обективен за нещо, което те интересува и в което участваш. Моята любима част от видеото е как Анди казва, че ние заявяваме, че сме повръщали, защото има естер гума и сме алергични към акациево дърво. Къде? Къде ние казваме? Ние сме алергични и заради това повърнахме. Буквално са скипнали частта, в която тя казва, че от моя ресърч и в от интернет. Google сме го видяли, това е възможно. Така. Следователно, тук ще се наложи да намеся и Мексън, извинявам се, което много я харесвам, при сърце ми е, страхотно е, но когато ти ще направиш реакция и ще се включиш по дадена тема, в отговор на дадено видео, моля, гледай видеото. Защото в това видео моето име се споменава доста пъти. Аз се казвам Ерика, не Бека. Аз съм Емилия, не Ема. Да. Не искахме да отговарям по никакъв начин, задържахме си това за имената, но очевидно вече става на диалог. Защото, нали, когато твърдиш, че искаш да си изкажеш мнението на наше видео и дори не си го гледал достатъчно внимателно, че да запомниш
нашите имена, които се споменават в тези видеа. Видео за жалост вече е изтрито, но да. И съответно, когато не изгледаш видеото и не го разбереш изцяло, излизат неща от сорта на тя е алергична към акациево дърво и казваш, че това сигурно е една от причините. Не. Аз много ясно казвам, че това проверих в Google и е възможно. Хората, които са алергични, не включвайки мен, е възможно да имат алергична реакция. Не съм казала повръщане. Заради това питахме, това ли е причината? Мислите ли, че това е причината? Искаме да ни дадете причината, защо хората повръщат. Но вие решихте просто да кажете, че that's not happening. Абсурдно, невъзможно. Ние лъжем, коментарите лъжат. И да не забравяме, никога до сега, и може да застанете за думата си. Абсолютно никога. Абсолютно никога. Никой. Не ви е казал нещо такова. Ето ви това е на ваше видео как правите във фабриката, в завода Lava Bear на 10-28, това е октомври месец и на 1 ноември. Така. И сега някой ще каже, ама това са само 2 коментара. Абсолютно, да. Не казвам по никакъв начин, че те си трият коментарите и не знам колко коментара трият. Факт ли е, че трият коментари? Да. Може и аз да съм в грешка, може да не трият абсолютно никакви коментари, но този коментар просто изчезна. Не го намерих повече. Мисля, че много добре беше казано в самото видео, че всеки има личен ангажимент. Вашият личен ангажимент е това вашата напитка да е здравословна и полезна за децата и да не им вреди. Вместо да казвате, че всички коментари лъжат, но сега абсолютно никога не сте виждали такъв коментар, защото ние видяхме два на рандъм видео, което отворихме, поемете личния ангажимент. Правете информирани решения. Много благодаря за отговора и много съжалявам, че ви се наложи да го снимате това на бъдни вечер. Но вие сами казвате, че приемате ситуацията много сериозно. Тогава, след като я приемате сериозно, защо един от вас е леко пасивно-агресивен към нас? Твърдейки, пак казвам, по индиректен начин, нали не се казва те лъжат. Но всичко е абсурдно. Всичко е абсурдно и това няма как да се случи и няма как да се твърди. Тоест, нали, хем е сериозно, хем неистина. Окей. И именно защото здравето не е тренд, съответства да приемем нещата малко по-сериозно. Не да казваме, това са лъжи, абсурдно. Не е абсурдно, защото се случва. И абсурдно е за мен, мое лично мнение, allegedly, не ме съдете. Абсурдно е това да седиш и да казваш, те лъжат, вие лъжете, в коментарите лъжат. Съмнявам се. Абсурдно да кажеш, че абсолютно да ставаш за думата си, че никога никой не го е казвал. Допреди това. Поведението е грозно, поведението е леко неприемливо. Нали, няма нужда да се нападаме, въпреки че това не е хейт към нас. Не е хейт. Zusammengefasst. Ние направихме просто едно видео, в което се лигавахме, искахме да пробваме, нали, Lava Bear, пробвахме Lava Bear, даже за един от вкусовете казахме нещо позитивно, аз не реагирах добре, след това тя не реагира добре, не сме болни, не бяхме болни, защото 10 минути преди да ги пробваме нямаше нищо, някъде 40 минути след като ги пробвахме пак нямаше нищо, на следващия ден също. Така че след това си качихме видеото, обяснихме какво се е случило и оттам нататък коментари. That's it. Няма нужда да казвам, че това не е хейт, не мисля, че сме казали нещо против вас. Оповавахме се изцяло на вашето видео, вашите думи, едно към едно, както сме го видели и разбрали, гледахме го няколко пъти, за да разберем възможно най-добре и какво искате да кажете. Весели празници! Ти каза, че не трябва да казваме истината. Трябваше да се запазим мнението, трябваше да не им разказваме. Извинявай.